На 27 октомври вие сте с извънредната емисия новини на ITV. Добър вечер! Хасково категорично ще е с нов кмет. Станислав Дечев от ГЕРБ и Коста Стоев от БСП отиват на балотаж. Това сочат първите данни от екзит половете на социологическите агенции. Според паралелните проучвания за Станислав Дечев са гласували 48,3% от избирателите, а за Коста Стоев 21,5%. Третия Христо Сариев от движение Заедно за промяна с 10,1%. Четвъртия досегашният кмет Добри Баливанов с 9,3%. Данните не са окончателни и е възможно в Хасково да има избран кмет на първи тур. От щаба на ГЕРБ за сега отказват да коментират изборните резултати. Доволни сме от кампанията, която направихме. Това коментира кандидатът за кмет от коалиция БСП за България Коста Стоев, веднага след като станаха ясни резултатите от социологическите агенции. Какво каза още той, вижте в следващото видео. Направихме една изключително успешна кампания. Кампания, която първо предложихме на гражданите на Хасково, е една много рационална и ефективна програма за управление, която те припознаха. Направихме много срещи с гражданите, бих казал стотици срещи с гражданите по селата и по кварталите. Това ни даде сили да приемем, че тази програма се приема от хората. Ние предложихме една промяна в Хасково. Спряхме се както на основните стратегически въпроси за развитието на града, свързано с неговото икономическо съживяване, проблемите на водата, така и такива дребни проблеми, като чистотата в парковите, кошчета и така нататък. Няма да бъдем недоволни, ако не сме победители в това състезание. Ние смятаме, че екипа и идеите, които предлагаме, ни дават това основание да се считаме за победители. Ще участвате на балотаж. На какви гласове ще разчитате от тук нататък, на следващите избори? И в първия тур, и ако имаме възможност да участваме на балотаж, ние разчитаме на гласовете на свободните хора, на тези хора, които обичат Хасково, които милеят за него. Искам да кажа, че прави впечатление на тези избори, че контролираният вод е много силен. Съжалявам, че примерно в квартал Република така масово гласуват за определена политическа сила. По същия начин, както на миналите избори, ГЕРБ припознаха Добри Беливанов като така една патерица за своите избори. Сега виждаме, че тази роля изпълняват някои от политическите сили, което няма нищо лошо. Ако бяха застанали пред гражданите на Хасково и да кажат, да, ние имаме споразумение между ДПС, примерно казвам, и ГЕРБ, разпределили сме си мандатите в Общински съвет, отговорностите, изпълняваме такава предизборна програма. Вижда се, че някои от политическите сили припознават ГЕРБ неофициално, задкулисно, срещу модел, който ние се бориме. По информация на Община Хасково, изборният ден приключи успешно в 20 часа и 31 минути във всичките 151 секции. Над 50% е активността в област Хасково към 17.30 часа, съобщиха от областната администрация. С подробностите от изборния ден включваме Христина Котоларска, която е в Общинската избирателна комисия в Хасково. Здравей, Хриси! Добър вечер отново от Общинската избирателна комисия. До мен е отново председателя Пламен Лечев. Кажете ми, във всички 151 секции приключи ли изборния ден? Добър вечер на вас и вашите зрители. Към 20 часа и 31 минути имам информация, получена от Община Хасково, че изборния ден е приключил успешно във всички 151 секции. Пристигнаха ли първите чували с бюлетини? Все още нямаме пристигнала секция при нас. Имаме информация също така, че 128 секция, а именно село Любеново, са подали заявка за транспорт, което значи, че очакваме първата секция всеки момент. Каква организация е създадена? Организацията е изпипана до най-малкия детайл, така че смятаме, че няма да имаме проблеми и забавяне. Възможно ли е да се повтори сценария от предходните местни избори, когато бюлетини се предаваха до обяд на следващия ден заради грешки в протоколите? Искрено се надяваме, че това няма да се случи, тъй като СИК-овете вече са значително по-обучени. Тази година на обучението присъстваха, може би 90%, да не кажа голяма дума, но доста голяма част от членовете на СИК-овете присъстваха на обучението, задаваха въпроси, разяснена им процедурата, така че се надяваме, че няма да имаме проблеми. Благодаря ви за тази информация. Това е от нас. Благодарим ти, Христина. Вижте как приключи изборния ден в една от хасковските секции. Здравейте.
Точно в 20 часа бе сложен край на изборния ден в секция 12 в училище Васил Левски. Тук изборният процес е преминал нормално, без проблеми и сигнали за нарушения. Открихме изборния ден в 7 часа. Всичко, нямахме никакви проблеми. До тук гласуваха 363, трима от гласоподавателите. По списък се водят около 760. Веднага след края на изборния ден комисията започна да брои бюлетините. Целият процес се извършваше внимателно и според указанията на ЦИК. Причината е, че хората се притесняваха да не допускат грешки. Притесняваме се, защото аз бях също на евроизборите. Да ви кажа, в 3 часа и половина имаше хора, на следващия ден се прибраха. Ако има някаква така по-голяма, някакъв по-голям ред, по-лесно да минават хората, ще е много по-добре. За първи път тази година, за да предпазят секционните избирателни комисии от грешки, от ЦИК разработиха приложение за проверка на протоколите. Община Хасково е предала нов списък с повече избиратели в секцията в село Клокотница. Това се посочва в сигнал, подаден от една от партиите до Общинската избирателна комисия. След проверка, ОИК е установила, че е заменен приемно-предавателен протокол заради техническа грешка. Сигналът се твърди, че в 116-та секция в село Клокотница от община Хасково са предали на комисията нов списък с още 61 избиратели. Според членовете на комисията не става въпрос за подмяна на списъка за избиратели, а за приемо-предавателния протокол на самия документ. Там е възникнала разлика, която не се е отразила на изборния процес. От общината Хасково ми се обадиха, че имат техническа грешка. Направихме корекцията и всичко се е наред. Беше 438 човека тук писани. А по списък, ето, списъка къде е? 499. Един имаме заличен, един имаме писан. 499 са по списък. И просто там си са направили корекцията и ето протокола, който ни донесоха. Това е. И от общината донесоха и това протокол. Верния, който отговаря на списъка. От Общинска избирателна комисия са извършили проверка. Установено е, че е налице техническа грешка. Това не е попречило на изборния процес. Сигналът е прият за неоснователен. Какво представлява самата корекция? Еми, подписахме си, нали, заменихме се, дадаха си ни това, колкото е броя на хората в списъка и с това, което е действителност. Просто има на техническа грешка. Прави впечатление, че на видно място в секцията няма залепен списък на избирателите, които имат право на глас в Клокотница. На въпрос къде е документа, бе отговорено, че той е залепен на витрината на хранителния магазин, за да е виден за повече хора. Наистина откриваме списъка на витрината на търговски обект, а според него право на вод имат 375 души или са 124 по-малко. Откъде са тези хора? С декларации от селото. Защо не са в списъка като са от селото? От Общинската избирателна комисия заявиха, че нямат получен подобен сигнал. Общинската избирателна комисия провери сигнал за нарушение на изборния процес в село Зунджаво. Сигнала се твърди, че застъпници на коалиция не са били допуснати до секциите в населеното място. Междувременно до обяд половината от жителите в Зунджаво бяха упражнили правото си на глас. В Хасковското село Зунджаво право на глас имат около 1200 души, а вота се упражнява в две секции. До обяд в секция 119 близо половината от хората вече бяха пуснали своята бюлетина. Колко души са гласували до момента, от колко имаш ти право на глас? 297 и 8. Около 300. И още остават до 300, до 680, около 380 гласа още. Имаш ли някакви проблеми в секцията? Не, нямаме. И въпреки твърденията на председателя, на място бе извършена проверка от Общинската избирателна комисия. Причината – застъпници не са допуснати до секцията. Извършваме рутинна проверка, тъй като имаме информация, че не са допуснати представители на партия, но сведенията, които получихме от СИКа, са, че същите не могат да удостоверят, че са представители, затова сме на място да изясним случая. Оказва се, че до казуса се е стигнало, тъй като застъпниците не са имали печат на пълномощните си. Така от комисията са решили да извършат допълнителна проверка. Представителите на ОИК също дадоха указания. Проверихте ли ги при системата и ги пуснахте, допуснахте ги? Да. Значи нямаме казус.
Иначе и в съседната 120-та секция половината от избирателите бяха упражнили правото си на вод до обяд. Хората по селата трябва да гласуват с три бюлетини – за кмет на община, за кмет на кметство и за общински съвет. Ето защо вотът объркваше някой, а други просто не знаеха. Какво гласува днес? Не може да кажа. Как така не може да кажеш? Не може. Какво избираме? Аз имах точен кандидат, да, и си гласувах за него. За какво гласуваме днес? Защо е важно да се гласува? Не знам ясно какво съм за изборите. Село Зунджово стана известно след местните избори през 2015 година. За купуване на гласове по-късно бе осъден кмета на населеното място Деян Ванчев. Сега хората отричат да се плаща срещу вод. В Зунджово вече купуват ли са гласове? Не. Няма вече. Вече не се купуват гласове тук. Тоест не можеш да ми кажеш колко върви един глас? Не. На теб някой пари предлага ли ти? Да. Той си тука по собствена. Да. А чува ли си някъде тук из селото да предлагат? Не. Кандидатите за кметския пост в Зунджово тази година са шестима. И на тези избори най-активната част от гражданското общество в Хасково се оказаха жителите на ромския квартал Република. В секциите в училище Георги Саваръковски опашки от гласоподаватели, нетърпеливи да упражнят правото си на глас, се извиха пред класните стаи, превърнати в избирателни секции. Висока активност по време на изборния ден имаше и в 6 избирателни секции в училище Георги Саваръковски в ромския квартал Република. Повечето от гласоподавателите обаче, както винаги, не знаеха за какво гласуват. За какво гласувахте днес? А, кой ви интересува сега? Кажете ви, за какво? За какво гласувахте днес? Не знам, ясно не знам. Как не знаете, ма как гласувахте? Нищо не знам, душичко. Как ще хвърлиш? Не знам, че ще видиме. За какво? Не. Какво избираме днеска? Кажете де, гласувахте ли? Да. За какво? За какво гласувахте? Секция номер 60. До 15 часа днес бяха гласували малко над 300 избиратели. От общо 890 по списък. Сутринта имаше голям наплив, сега нещата се успокоиха. Каква е активността до момента? Може би 40%. Проблеми, жалби? Няма проблеми, всичко се минава гладко. В училище Георги Саваръковски се намира и една от най-големите секции в града – 64-та. Тук имащите право на глас по списък са 945 души. Изборният ден днес в ромската махала прочичаше необичайно спокойно, както никога досега. Без сериозни нарушения премина изборния ден в бившето училище Христо Ботев. До късния следобед активността там бе под средната. 7 са секциите, които бяха открити в бившето училище Христо Ботев. Гласоподавателите тук бяха предимно от кварталите Хисария и Младежки хълм. Сред гласувалите тук бе и Димитрина Георгиева. Тя упражни своя вод в секция 88. Гласувах за добро бъдеще на моят град, понеже аз лично не живея тук вече от 5 години. Както повечето ми връстници живеем в София, търсещи дали по-добра работа, по-добро заплащане, но все пак роднините ни са тук и се надявам да се промени с отваряне най-вече на работни места, което ще привлече повече млади хора към нашия тинъч, така чудесен град. Те пак давате добър пример. Прибрали се от големия град тук, за да гласувате. Много хора не го направиха. Прибрах се и от Америка, и от големият град в случая. Просто се чувствам, че това си ми е задължение и предпочитам да си дам моят глас даден човек, отколкото той да бъде използван по друг начин, както всички добре знаем. В 88-ма секция малко преди 17 часа от 655 гласоподаватели своя вод бяха дали 270. Под 50% бе активността и в секция номер 77, където в ранния следобед от 383 души в избирателния списък бяха гласували 163. Над 30 лица се възползваха от възможността да гласуват с помощта на специализиран превоз. Те упражниха своя вод в секция 79. Активността там бе над 50%. Секция номер 79 се намира на булевард България в клуба на хората с физически увреждания. Тук, освен записаните гласоподаватели от района, право да дадат своя вод имаха и хората, дали предварителна заявка да им бъде осигурен специализиран превоз. Освен транспорта, от клуба на хората с физически увреждания предоставяха и асистенти, ако има нужда. Да.
сред възползвалите се от специализирания превоз бе Атанас Кандонова Кънчева. Тя гласува малко след 17 часа и 30 минути. Освен нея, до този момент от услугата се бяха възползвали над 30 души. Изявяват желание или предварително са заявили това в клуба на инвалида, където има организиран превоз, който отива в определен час, за да ги извози, за да няма струпване. По списък гласоподавателите в секция номер 79 бяха 648, като към тях не влизаха тези, които се възползваха от услугата за специализиран превоз. До 17 часа и 30 минути там гласувалите бяха 364 или малко над 50%. В 20 часа тази вечер приключи изборния ден във всички 89 секции на община Смолян. Към 20 часа гласувалите избиратели са 18 722, като цяло избирателната активност в Смолянско е висока, а сериозни нарушения не са регистрирани. Изборният ден в Смолян протече спокойно, без сериозни нарушения. Избирателната активност е по-висока спрямо евровота. Пред секциите обаче нямаше големи струпвания на хора, а там, където имаше опашки, както в спортната зала, избирателите спокойно изчакваха реда си. Смятам, че нормално тече в нашата секция. Няма натрупвания, пропускат се нормално, по един, по двама, съобразно. Възможностите имаме две избирателни кабини. А как е активността? Някъде около 40%. Подобна беше ситуацията и в съседната 11-та секционна избирателна комисия. Нарушения няма. Всички гласуват доста гласоподаватели, някъде около 280 до тук. До 8 часа продължава изборния ден. Очаквате ли висока избирателна активност? Ами, долу горе половината ще гласуват, може би. Може и повече, може и повече. Настроението на смолянчани вижте в следващата анкета. Гласувах за бъдещето на нашия град. Гласувах за това децата ни да растат, да учат и да живеят тук и да не се налага да отиват в чужбина или в по-големите градове. Искам бъдеще за нашия град. За един по-чист град, с чист въздух и с доволни хора и младите да останат в Смолян. Искаме да стане промяна, града да се още по-хубавее, хората да живеят по-нормално. Гласува ли вече? Гласувах, да. Какво ще искаш от бъдещия кмет? Кото ще даде, кото искам. Какво според вас е първото нещо, което трябва да свърши следващия кмет? Да надгради това, което е започнато вече, да се направят повече удобства за младите, да има работна ръка. Това е най-важното за нашия град, за да може да се задържат хората тук. Общо 11 жалби и сигнали са подадени в Общинската избирателна комисия в Смолян. Повечето са за наличие на агитационни материали близо до секциите. Имало е малко проблеми във връзка с незаписване на достатъчно данни в списъците. Също така за недопускане на застъпници или на наблюдатели там, където е нямало достатъчно места. Общо взето в този смисъл са. Но няма някакви съществени нарушения към момента на избирателния процес. Комисията вече се подготвя да приема изборните книжа. 18-годишната Мария Иванова от Хасково гласува за първи път на днешните местни избори. Момичето даде своя глас с надежда за промяна и по-добри условия за живот в областния град. 18-годишната Мария Иванова пристигна заедно с родителите си в секция номер 68 в начално училище Георги Сава Раковски. В късния следобед днес момичето гласува за първи път в живота си. Малко ми беше притеснено, понеже не знам как се случва всичко, ама нормално. Хората ти казват какво да правиш като цяло, къде си поставиш бюлетината, как да гласуваш, така че... Насякъде има списъци, така че спокойно можеш да видиш за кой да гласуваш. Мария е ученичка в 12-ти клас на природо-математическата гимназия в Хасково. След като завърши средното си образование, смята да следва медицина в Пловдив. Аз гласувам за една промяна. Да има повече инвестиции в града, по-добри условия за живот. Младите хора да остават в града. Понеже аз работих това лято, нали, в едно от заведенията, виждам как няма толкова млади хора вече в града и се питаш къде се учиш ли всички. А когато се дипломира и като лекар, Мария е склонна да се върне и да работи в родния си град. Затова гласувам за една промяна,
нали, да могат младите хора да се връщат като цяло в градовете, да остават изобщо в България, понеже вече все повече излизат извън нея. Секция номер 68 по списък има 576 гласоподаватели. До 3 часа днес бяха гласували 208 души. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV. Следващата ни емисия новини е в 23 часа.